Се хора не ще играем на... Hardcore. да стигна... Просто да направя победа на всеки един мап. Мисля да започна отгоре надолу, така че ще започна с Джин. Не, ще започнем с Бъс. След това ще продължим, разбира се, с Джемград. Няма как без Варен Торел или Нита. За Броба да, на дуел ще го играя с различни герои. Нокаут, разбира се, е най-време герой. Отзон ще играя... Той е доста добър даже. И тези двете няма да играем, защото, както виждате, не ми дава. Но Ходзона може така. С Зодан Бъс. Така е. И такова нещо. О, yes! Окей, вече имаме един убит човек. Един кил. Имам един изтора. Тая Пени... И аз не мога да цели. Хора, ако Пени ви оцели... О, да знаете, ударите и се разпръскват. Добре, това беше easy win. Това само съм хилки. Сега има О, yes, слаби са. Не са слаби. Има Енгър. Връщам си минута. Ай, не хора, това е Джемград. Еми нищо, айде. Да, играя само за забава си, едно деца играя. Не за победа, малко направи такова. Пак ще зачита и просто ще играем на Джем. Просто ще играем на Ходзона с някой друг. Тук. Не мога да убия. Хора, този с най-много джемове от най-къдър. Умря, обаче аз се убих. Този, който ме уби. Бързо! Нита, взимай ги. Окей, да кажем, че съвсем...
Това е дърно, вече знам какво ми прави. Вече което не е хубаво. Хубаво да ме вземем. Сега Едгар знае какво да прави и щом се пусне, например, на това гаджета, значи... Не, защо имам един джем? Себе си. Да, аз така да справя. Пазим нещо бъде. Съдвърна се. Айде! Окей. Това беше лесно. Ако трябва да бъда честен, това беше супер лесно. Местата знам. Или ще бъде Лариан Туар, или ще бъде Нотео, си избрах Лариан Туар. Много странно и двамата си взимаме за нашия отбор. Окей, бързо, Шели, браво. Шели, ама кой ще ти го събира тук е? Добре. Изпамтен. Ой! Браво, бе! Дръжте процедура. Подумал? Знаеш? Это вече се направи подумал. Аз съм малко малко. Ама проблем е, че тук имам спална, ама. И хора, вече имаме 2 победи. Вече имаме 3 победи на гейммод. Хайде, 200. Такива. Вече имаме 3 победи. Хора, моля се да бия, защото моля се да ги биеме. Фол Даймонд ловита. Така не го взех? Така не я взех? Прави това, видяхте ли го? Бързо. What? Хора, аз бях в цялата врата. Той не може да вкара. Не е някакъв хакер. Айде! Ама аз нямам такова, бе! Нямам пауър!
хора, просто ще се върна, когато съм при победа. Само мой отбор има ранг. Не мисля, че. И след като бием тия двата, просто да отново се разкрещяха, си знаех, защото на това бълбо винаги аз крещя. Айде, най-накрая. Де. И са така, че имаме на дуелс. Check out my headshot. Check out my headshot. Nice headshot. Musical mayhem. This is so lame. Yes. This is so lame. Back on the grind. Be cool. Don't run away. You can't get away from me. Ever. Don't touch my floaty! No one drowns when I'm around. Let the saving begin! И сега хора да умерете. Теж да е много, ако може да се играят 3 еднакви броера. О, но това сега ще направим виктори. Казвам ви. Айде. Мисля, че аз сега гледам. Не? О, това е много. Ама хората, това беше супер лесно. Ама не. С 9 купи. Трябва да запомня дуелс. Еми и нокаут с Едгар. Това дуелс не го броим. Окей, хора. Всъщност измислих едно друго правило. Можем да се повторим, може да се повторят броерите, но само по един път. Така става ли? Защото забравих, че следващото ми е нокаут и сега на нокаута съм много добър с Едгар. Хора! Ще се върна, когато съм пред спечелване, защото това ще бъде доста дълго. Окей, хора. Не знам как. Вижте ги, бе! Вижте ги, бе, хора. Вижте ги, жената. Не мисля да играт по едно. Да, бе, и направете на нашата пайпа. Искам само да ви покажа как играят протата като с този, с Пайпър. Това не съм аз. Той буквално деве уби Едгар, който беше на фул.
А те беше на 700 нищо. Еми, сори. Така, хора, Тони, сега ще се опитаме да спечелим с вас другия рунд. Вече спечелихме, като виждате, един. Убит. Както виждате, ме убиват. Да се надявам, че тази Пайпер мога да убие двама. Супер! Маля, тия на Тара ни хилват ли, бе? Хората, аз не знах, че ми стрелят. Александър Томас като Вариант Лори. Между другото, вие имате ли Пайпери? Ако имате, на кой право да вие? Моята е на втори. Просто не я играе да ми на толкова малък левел. Абе, бате! Защо винаги аз трябва да ходя напред и аз трябва да се бие и накрая аз умирам? Защо? Не, вече аз ще тук и ще кемпам, не ме интересува. Защо не ми пука? Тук ще стоя вече! Хора, това не беше последно. Еми, ще се върна с една от. Еми, хора, това беше. Надявам се да ви харесала. Ако е така, лайк, сабскрайб и... Чао и до следващия път. Както виждате, загубих супер много купи. Бях 750, 726. Много загуби направих, което не беше хубаво. Ама нищо, поне успях да направя по-бърза нещата.